медитация, хармония и баланс. Намери приятно, спокойно място, където да се настаниш. Заеми удобна поза. Отпусни тялото. Затвори очи. Ти си тук и сега и всичко е наред в този момент. Поеми дълбоко въздух и издишай. И още веднъж поеми дълбоко въздух и издишай напрежението. Вдишай дълбоко и издишай всичко ненужно. С всяко вдишване и издишване тялото ти се отпуска, мускулите се разхлабват. Умът ти притихва. Визуализирай сега, че отгоре над теб се спуска един златен поток от успокояваща енергия. Този златен поток те обгръща, докосва върха на главата ти, минава през лицето и отпуска челото, скулите, очите, челюстта. Енергията се разлива по раменете като топъл душ от светлина. И раменете ти се отпускат, мускулите се разхлабват. Отпуска се и гърба. Енергията се разлива надолу към гърдите, към корема. И те се отпускат спокойно, успокояват. Корема се отпуска и вътрешните органи се отпускат. Цялото ти тяло се отпуска, подрежда, успокоява. Златният поток обгръща цялото ти тяло. Разлива се по ръцете ти, сякаш нежно ги гали и им влива спокойствие. И ръцете натежават приятно и се отпускат все повече и повече. Почувствай как златният поток от успокояваща енергия преминава през краката, от бедрата, коленете, пръстците, чак до стъпалата и пръстите на краката. И краката натежават и просто се отпускат. Сега си представи, че
че се пренасяш на едно тихо, вълшебно място. Стоиш до едно огледално езеро. Водата е гладка, кристална и неподвижна. Около теб има природа, тишина, зеленина, мека светлина. Чуваш само лекия шепот на вятъра и собствения си дъх. Седни край езерото и погледни във водата. Там виждаш твоето отражение. Погледни го с любов, без осъждане. Това си ти, тук и сега. Виждаш себе си с твоите мисли, с твоите чувства. Има светлина, има и сенки. Може би има приятни емоции, а може би има и страх или неудовлетворение. Може би има бури, объркване. Виж ги сега с приемане. Те са част от теб. Наблюдавай ги там, в твоя образ в езерото. Наблюдавай ги с приемане, разбиране и любов. Просто ги наблюдавай и ги остави да се разтворят. Сега поеми дълбоко въздух и с издишването усети как всичко в теб започва да се подрежда. Вдишай и издишай. Наблюдавай образа си в езерото и виж как с всяко следващо вдишване и издишване емоциите в теб се успокояват, омекват, хармонизират се. Сега обърни внимание на ума. Мислите ти може би се движат, може би скачат, може би се преплитат. Просто ги наблюдавай, без да ги спираш, без да ги анализираш, без да ги следваш. Представи си, че умът ти е като планински поток, вода, която тече свободно, чисто и естествено. Мислите се появяват като листа, паднали на повърхността. Водата ги поема, преминава през тях и ги отнася меко и спокойно. Няма нужда да задържаш нищо. Няма нужда да се бориш с нищо. Позволи на този вътрешен поток да намери своя ритъм. Просто да тече леко и спокойно. И усети как постепенно твоят ум се избистря, става ясен, като езерото пред теб, спокоен, прозрачен, отразяващ
истинската ти същност. И сега можеш да погледнеш дълбоко в себе си, да се свържеш с вътрешния си покой, да усетиш истинското си аз, тихо, стабилно, цялостно. Погледни отново във водата и виж как отражението ти се усмихва. То си ти в хармония. Ти, който обичаш светлото и тъмното в себе си. Ти, който може да останеш тих и спокоен, дори когато животът има буря. Ти си в хармония. Ти си в равновесие. Ти си в мир със себе си. Всичко е наред. Сега погледни отново отражението си във водата. Но този път виждаш не само себе си, но и света. Светът около теб е отражение. И ти го виждаш сега там, във водата. Наблюдавай как, когато вътре в теб настъпва тишина и светът става по-ясен, по-хармоничен, по-добър. Наблюдавай как светът, твоят свят, който виждаш около теб, започва да се хармонизира. Започва да става по-приятелски настроен. Обстоятелствата се подреждат. Хората около теб се променят или поне променят отношението си към теб. Виж как хармонията в теб прави света по-хармоничен, как мирът в теб умекотява всичко навън. Защото външният свят е отражение на вътрешния. Когато подредиш вътрешното, външното само се подрежда. Ти си центърът, ти си източникът, ти си хармонията. Наведи се и докосни водата с длан. Виж как от допира се ражда малка вълна, кръг след кръг. Разширява се все по-надалеч. Това си ти, твоето присъствие, твоята енергия. Всяка твоя мисъл, всяко твое чувство, всяко твое намерение може да донесе хармония в света. В теб и около теб има единство. Почувствай, че ти си част от цялото и цялото живее в теб. А сега си кажи: аз съм в хармония със себе си.
аз съм в мир с живота. Вътрешният и външният свят са едно. Аз съм в равновесие. Всичко в мен се подрежда. Всичко около мен се подрежда. Хармонията започва от мен. Аз съм в хармония със себе си и света около мен. Всичко е наред. Остани още няколко секунди в това състояние на хармония, спокойствие и блаженство и му се наслади. И сега започни да се връщаш отново тук и сега. Почувствай мястото, където си. Почувствай тялото. Раздвижи леко пръстите на ръцете. Раздвижи краката. Изтегни се. И когато си готов, отвори очи. Ти си в хармония със света и със себе си. Ти си в равновесие.